В София има няколко ключови места, които възрастните най-често посещават, без значение дали са далеч от домовете им. Това са минералните извори, големите пазари и хипермаркетите. А в топло време парковете и градинките са предпочитано място за срещи. Как си уплътнявате свободното време? Аз съм пенсионер, за водичка до дома, вкъщи и това е. Ми свърша сутринта прах, отида за хляб, сега за вода и после ще хода в градината там на Индикато. Имаме си приятелки, там се събираме на приказки. Един пенсионер става сутрин, разхожда кучето, прави закуски, правим разходка и стадион Септември. Ето за вода идваме, готвиме и така минава времето. Край чешмите срещнахме Живко, който въпреки че е натрупал доста годинки, смело носи 2 туби минерална вода от центъра на София. Какво сте направили? Да знам водата откъде е, защото ходя на горна баня да се вземам. Защо? Каква е разликата? За смяна, не за разлика. Разликата не може само една вода. И софийската, и тая, и... Имате различни бутилки за всяка вода? Не, кога къде взема, там си пише. Как носите толкова тежки бутилки? Много ли са тежки? 5 литра, това тежко ли е? Покрай халите и ние научихме нещо. Хубаво е минералната вода да се сменя. Затова, ако днес изсипвате от тук, другия месец обязателно отидете до горна баня. Дестинация номер 1. Минерална вода от центъра на София за здрави бъбреци. На една спирка разстояние с емблематичния трамвай номер 22 се намират пазарът Георги Кирков, по-известен като женския пазар. Къде отивате? На пазара тук. За какво? Нещо плодове да взема за вкъщи. Защо на този пазар? Защото мислим, че е по-евтино. А вие откъде сте? От кой квартал? Аз съм от Буховица. Това не е ли много далече? Далеко, ние имаме превоз и идваме чак до тук. В свободното време? В свободното време идваме тук. Да пазаруваме по пазара по-евтино. Един акустични магазини, всичко скъпо стана и гледаме къде е по-евтино, да може да си купиме. Тук се срещаме с Захари и Димитър. Приятели са от 50 години, но се засичат винаги на пазара. Въпреки че им е далеч, се възползват от картите за градския транспорт и правят почти всекидневна разходка. Тук се срещнахте двамата, оговорена среща ли имахте ли? Да, ние сме стари приятели, се срещаме случайно. Тук на пазара. Да. На къде? И тук? Тук се намират приятелите винаги. Това пазар, какво да ви кажа, е полудел, понеже дигат петрола и всичко цените върчат колко си искат. Има лук 3 за левче. По-изгодно ли излиза на пазара? Кое? Лук 3 за левче. Не, тук в сравнение с другите пазари е най-евтино тук. Исках да си купа рападжик. 5,56. А тук срещате ли се и други приятели? Засичате ли се? Разбира се. Тук сега ще отида до края и ще намеря още някой. Следващо място за разходка и най-изгодно за пазаруване в София. Пазара Георги Кирков. 3 връзки пресен лук, само за 1 лев. Спряхме се и пред един много модерен сред пенсионерите хипермаркет, където всеки ден има промоция на различни продукти. На пазар ли отивате? На пазар, да. А защо в големите хипермаркети? Тук мисля, че е най-евтино и бебо вода и той да поразтреби малко там. Много съм близко тук, обаче днес искам да идвам за втори път. Не, прибирам се. Откъде? Вода. Как си уплътнявате свободното време? Мотам се по улиците. Друго нямам какво да правя. Къде ходите? Моля? Къде ходите? По магазините, като е хубаво време, то по пазара, по... Само калабълък създаваме, ние много не пазаруваме. Пазаруването далеч не е единственото занимание на столичните пенсионери. В градинката пред Народния театър, освен че се забавляват, шахматистите играят и на залози. През седмицата Венелин, който е на 70 години, играе шах, а събота и неделя ходи на танци. Сега не ви ли е скучно? Като си изживял толкова много, какво да ми искаш? Всички казват, че било много лошо да си български пенсионер. Чак толкова ли е лошо? Как че е лошо да си пенсионер, като са толкова много пенсионерите? Възможно ли е да е много пенсионери? Какво лошо има в това нещо?
С бутиковите си пенсии нашите пенсионери трудно могат да си позволят почивка на море. За излизане в чужбина и дума не може да става. Въпреки това се оказа, че те намират начин да се забавляват и да се чувстват полезни, да се срещат с приятели и да посрещнат екипа ни с широка усмивка.